Хайде да хващаме полет, тук е предишната вечер и правя последните ваши пратки, които искам да изпратя преди празниците и си мислех, че ще мога да си легна и да си поспя, но познайте какво. Не. Седях цяла нощ буден, защото трябваше да наваксам. В 8 сутринта масата ми изглеждаше ето така. Слънцето се прокрадна и аз осъмнах буквално с моята една кука. Но наистина приемам това много сериозно, защото ако не ги изпратя сега, то отиде охо! А някои хора чакаха пратките си буквално от 13 март. Покрай цялата лудост и всичко случващо се, едва наваксах хора, само с тези две ръце. Като тези в клипа са само плетивата, които направих за последната нощ. Знам, че може би не ви изглежда много, но аз съм се скъсал от плетене буквално 26 часа подред. Направо ми се протърка пръста. Тук е моментът да благодаря на всички за търпението и най-вече за подкрепата към мен. Всяка пратка означава толкова много за мен, повече отколкото за вас. Само един месец е минал, а вебсайтът ми е пълен успех, поне в моите очи. Най-поръчваният артикул е Blue Kitчето, което беше поръчвано 49 пъти, след това Kiki 31 пъти, имаме и Brownie 22 пъти и много други неща, които също бяха поръчвани многократно. Пълна изненада за мен, изключително ви благодаря, а това тук е последната пратка, която направих 7 пъти Kiki, след което вече си бях изкъпал и си направих малко закуска. Ето тази бисквитена каша, която знаете, че много обичам по някаква причина, просто има толкова добър млечен вкус, а е за бебета. Те бебета живот си живеят и се наспиват и се наяждат. След което имах спешна задача, веднага след пратките на обяд отскочих до болницата, защото трябваше да си държа колоквиума по хигиена, държах го с друга група. По принцип този ден не ми е полетен, а по-скоро следващия ден от седмицата, всяка седмица, но тази седмица е изключение. Около Великден и Коледа има много хаос и полети, билети, неща се разместват, така че рано бях на летището и в самолета. Бях абсолютно размазан, както ви обясних, вече не бях спал от буквално ден и половина-два, може би вече. Та неконтролируемо дремнах и след малко вече бяхме на английската граница. Тук вече е другия ден, в Англия съм, като отново имаме работа за вършене, отивам да бягам, минавам през магазина и трябва да се захвана с едни 5 презентации, които спешно трябва да направя за един преподавател. Та вероятно така ще си отиде този ден, а на следващите два съм на работа плътно. Програмата е малко заета, но ще си влезнат нещата в ред от неделя.